Добро утро, хора! Имах желанието да снимам от онези влогове, в които ви показвам как буквално се разсъмвам, едва ли не ми бие алармата и вие от самото начало на деня сте с мен, но повярвайте ми, не искахте, защото когато ми бие алармата, единственото, което исках беше да повърна, защото беше доста рано. Сега вече съм добре, часът е 6:30, виждате, в някакъв нормален вид съм, пооправих си косата, сега се гримирам и се сетих, че е време да се включа и да си поговорим. Всъщност се включвам, за да ви кажа, че днес е конкурсът Miss Green България 2026, първата вечер на талантите, на която аз бях избрана да съм водеща. Защото уча журналистика, разбирам се с организаторката на конкурса и тя просто така много любезно си ми предложи. И след около 40 минути аз трябва да тръгвам за Челопеч, защото репетициите ще започват от сутринта, а утре е вечерта на избора на самата Мис Грин, където аз ще бъда жури и ще се насладя изцяло на конкурса, което е брутално. И като цяло никога не съм била от другата страна на някакъв конкурс, дали жури, дали водеща, но много се вълнувам и наистина се надявам да се справя добре тази вечер, защото никога не съм била толкова дълго на сцена, сама, през цялото време горе-долу да трябва да говоря. Не знам, то вярно, че сценария ще е пред мен, ама все пак да видим. Ще бъде едно готино предизвикателство за мен, малко излизане от зоната на комфорт. Така че, да. Сега имам около 15 минути да се гримирам, така че ще се включа от колата. Хора, стана време да потеглям. Гримирах се, оправих се и тръгвам. Искам да ви кажа, че това ще бъде първият ми път, в който ще пътувам толкова надалеч, чисто сама. Но просто живота по някой път те поставя и в такива ситуации. Благодарна съм, че имам кола, с която да пътувам, защото иначе не знам как щях да действам. Малко съм притеснена, но по-скоро съм развълнувана. Надявам се всичко по пътя да е наред. А сега ще се опитам да ви намеря място, да си говорим. Добре, хора, аз тръгвам. Само да си взема ключа. Не знам доколко ще е добра идея да си говорим и да пътувам и да ви снимам едновременно. Тръгваме с любимата ми песен. Това просто е знак. Айде, поздрав от мен. Чао, потеглям. Оп. Окей. Здравейте, хора! Пристигнах най-накрая след около 2 часа. Беше доста спокоен пътя. Дойдох и веднага видях сцената и си припомних какво беше миналата година. И всъщност нямам търпение да видя какво са подготвили момичетата за тази годишното издание. Малко съм притеснена. Чакам организаторката да дойде и да започваме нашите репетиции. Колкото до мен, пристигнах жива и здрава, хора. Това беше първото ми пътуване съвсем сама и аз се справих. Сега ще пробваме озвучението и е време да си прочита сценария, защото до последно му се правиха някакви различни неща, промени едно от друго и трябва леко да се подготвя поне. Така че да, ще се включа отново. Пристигайки тук, не си дадох сметка колко бързо всъщност мина една година и как ме удари една много готина и приятна носталгия, защото си спомням колко развълнувана бях аз миналата година, ама наистина мега откачена. Наистина аз не бях на себе си. Все едно пак на всяка цена да спечелим. Луда жена, какво да ви кажа. И беше много готино, защото
Страшно много изненади, не очакваш. До последния момент се надяваш, буквално до последния момент се надявах, защото няма да забравя на самото награждаване. Една от специалните награди, които спечелих, дойде жената да ми я връчи и ми каза: много съжалявам, почти се размина, нали, накосам от първото място или нещо такова ми каза. И аз някаква такава супер много се натъжих. И не очаквах да спечеля точно в този момент, като ми го каза това. Но буквално след още 2 награди започнаха да обявяват трето, второ, първо място. И аз си очаквах се едно да съм първа подгласничка. И когато всъщност разбрах, че съм победителка, хора, имам чувство, че буквално се разривах на сцената. Винаги тези моменти са уникални, незабравими, много, много яки. И да, какво да ви кажа? Време е за репетиция. Здравейте, пак съм аз и се включвам няколко часа по-късно. Настаних се вече в единична стая в един хотел близо до Челопеч, до парка, в който всъщност ще се проведе конкурса. Истината е, че е много горещо, толкова горещо, че с 300 зора се оправих, с 300 зора се гримирах. Наистина истински ад и не знам, нямам търпение да стане малко по-хладно, защото не се търпи. Това, което се случи, беше почти нищо. Направихме една супер бърза репетиция, даже и репетиция не мога да я нарека. Момичетата са много готини, запознах се с тях на живо и сега дори отивам при тях в къщата, защото аз не издържам в тази стая, в тази жега и просто искам поне да съм при тях, да не съм сама и оттам директно отиваме към вечерта, към парка, където ще се проведе събитието. Хора, спомняте ли си Нанси от Царица Августиада? Днес реших, като напуснах моята стая, да отида при тях, защото, както ви казах, беше много горещо. И така се запознах с момичетата. Има много култови личности, много готини, много интелигентни момичета, така че утре ще е много спорвано. Как си? Притеснена съм, честно да ви кажа, но ще се справя. Кажи, какъв ти е таланта? Таланта ми е чирлидинг, играя с 2 батона, като съм си взела 2 резервни, защото да не стане някакъв фал. Също така ще ви покаже, ще ви снима моите картини и тя ще излезе с една от тези картини. Да. И именно тази картина ще отиде в нейното студио. Много талантлива приятелка имам, стискам и палци, дано да си изиграе съчетанието прекрасно. Аз стискам палци на всички, защото всички са много готини така на пръв прочит. Така че да, отивам сега да си взема сценария, че малко несериозно съм го подкарала. Я отвори да си изрепетирам набързо нещата и отиваме към парка. Нищо, че е много горещо, просто хора ще ви разказвам. Малко съм напрегната, но ще ви разказвам. Така, влязах вътре и в къщата да ви покажа част от момичетата, много красиви, много умни. Я си кажете талантите. Аз ще представя модерен танц, който е съчетание от балет, танго и хай хилс. Браво, много впечатляващо. Аз ще представя 3 картини, направени с материали, които иначе ще бъдат боклук. Аз ги видях картините, след малко ще ви ги покажа и на вас, а иначе ако мога да си оставя телефона на някой да снима по време на талантите, за да ви пусна няколко кадри, така различни от различните таланти, от всички момичета, ако може, ще е супер, но предполагам, че може и да не се случи точно така. Ето ги картините на момичето, показвам. Ето е, така отдолу е. Така, да ви покажа още един прекрасен талант. Погледнете колко хубава рокля. То по-скоро е комплект. Много ми харесва. А какъв талант ще се представиш тази вечер? С народно пеене. Браво. Ще изпълня 2 песни. Нямам търпение да я видим. Между другото, много сериозна заявка има. Тя съм впечатлена само от това, което съм чула, така че много яка вечер се очертава.
Хора, до сега ривах и е време да ядем палачинки с шоколад, за да си оправя ревливото настроение, което съм сигурна, че след 10 минути, даже няма и толкова, ще е супер. Да, Добре, че си имам приятелка тук до мен, с която да си обсъждам живота, който не знам на къде върви. Към шоколадовата фабрика. Докато стигна до шоколада, аз ще взема палачинката. Чакай да я щупя от средата. Много хубаво. Ще ли бе? Да, заради шоколада. Ти как си? Добре съм, ти как си? Интервюираме те. С палачинка ли? Да. Да. Добре съм. Горе-долу. Си... Добро утро, хора! Не знам всъщност колко ме чувате и дали това, което ще ви кажа е окей да ви го споделя. Но истината е, че се чувствам зле. Чувствам се зле, защото за един ден ми се насъбраха страшно много неща. Между другото, не знам колко ме виждате добре, но да, колкото толкова. Вчера трябваше да си предам короната на Мис Грин България 2026. Нещата не се случиха точно така, поради причини, в които мисля, че няма да бъде много професионално на този етап да ви ги споделя. Всеки си има неговата гледна точка, но аз си тръгнах преди финала на конкурса. Трябваше да заминавам утре сутрин за морето с приятелки, но и това отпадна поради една или друга причина. Може би съм окей с тази новина, защото не се чувствам много добре да замина на каквото и да е море. И се чувствам много самотна, много зле, много, как да ви кажа, в общи линии не знам. И всичко ме боли и това е много, много странно и неприятно и по принцип не съм свикнала да споделям лошите си моменти, а само хубавите и снимам брутално. Чакайте, ще се включа след малко. Да, случват се много странни неща в живота ми, в смисъл наведнъж. И то дори не бих казала странни, а по-скоро неочаквани за мен, може би. Но да, и в момента единственото, може би, от което имам нужда е време. Време да преосмисля доста неща и да си дам пространството да си почина от всички емоции, от всички преживявания. Вчера се почувствах, например, толкова странно след целия емоционален, наистина емоционален ден, че исках да си изтрия всички социални мрежи, исках просто все едно, не знам дали ви се е случило, но да изчезнеш от хората, да изчезнеш от вниманието на хората, така да го кажем.